Миналата година бях объркал записите, тук и ги направи нещо на бързо, такива, на бързи обороти. Сега върви нормално. После ще ми рестриктни клипа, защото музиката са авторски права. Народна музиката с авторски права. Тук сега мирише на липи. Жълт кантарион. Абе, всичко има тук. Нашето любено. Иначе през седмицата само минават някакви камиони. Тук няма никой, голям релакс. Така си платиш, такъв курортен център няма. Здрасти. Я да се снимаме, че после ще пораснем.